Здравейте отново с въпросите, които сте изпратили на нашата електронна поща, скъпи приятели. Интересен въпрос от Алекс Мартин Лаковски или Лаковски, не знам как точно се поставя ударението. Благодаря за него при всички случаи. Обаче интересен е въпросът от гледна точка на това, какви са промените, които се предвиждат в правилата за 2021 година и в каква степен те устройват или не устройват екипа на Ферари, за да се стигне до заплаха за излизане от шампионата. Значи много сложни дискусии се водят за това как Формула 1 да се променя, след като изтечат настоящите споразумения, които определят формата, начин на провеждане на състезанията и всичко останало, и голямата промяна ще настъпи 2021 година. Има няколко компонента, които със сигурност не харесват Ферари, на Ферари в преговорите, в предложенията, които има изобщо за развитие на спорта. Те са свързани с различни аспекти. Една най-малка част от тях касаят финансирането в Формула 1 и естествено разпределението на средствата, които отборите трябва да разделят помежду си след края на всеки един шампионат. Формула 1 генерира приблизително 1,5 милиарда долара годишни приходи, които идват най-вече от телевизионни права, от използване на търговска марка, от мерчендайз и така нататък и така нататък. И тези пари в определено съотношение се разпределят спрямо всички подписани споразумения, спрямо някогашните договори Конкорд. Естествено е, че ролята на Ферари при това разпределение, при подписването на тези споразумения беше ключова и затова Ферари се ползват с една всеизвестна преференция за историческия си принос в Формула 1 и говорим за пари от порядъка на 100 милиона преди изобщо да започне разпределението на средствата между отборите, плюс допълнителната такса, която се полага на отбора за класирането му, плюс още различни други компоненти в финансирането. При положение, че има една съвсем нова философия вече от страна на Liberty Media, на групата, която купи правата над Формула 1, която притежава структурите, които управляват финансово спорта, и тяхното виждане е, че подобни клаузи не трябва да има в споразуменията с нито един отбор, защото подобни допълнителни суми получава и Red Bull, и McLaren, и Mercedes в някаква степен. Тъй, че ако това отпадне, това със сигурност няма как да се харесва на Ferrari. Естествено, има един куп други елементи, които също трябва да бъдат взети под внимание тогава, когато говорим за сключването на новите договори, изобщо за преформатирането на Формула 1. Пак свързано с пари, например, е виждането на Liberty, на част от отборите, за това, че трябва да бъдат наложени много строги рестрикции по отношение на техниката от една страна и от друга страна на цените на задвижващите системи. Защото, примерно, Ferrari няма как да са щастливи от това, ако, примерно, трябва да продават задвижващите си системи на също сума много по-ниска от себестойността им, на отбори като Заубър, като Хас. И при всички случаи има много сложни елементи в споровете и в тази сфера. И вече съвсем не на последно място, разбира се, разликата във вижданията как изобщо трябва да се развива спорта, дали трябва да има ограничение на бюджетите, как трябва да бъдат следени те, защото Ферари също са съгласни, аз няма да забравям разговор с Рива Бене преди няколко години. Рива Бене също беше съгласен, че бюджети от типа на 350-400 милиона са изключително големи. Просто това са безумни пари за спорт, дори за Формула 1. И трябва тези пари да се намалят. Въпросът е как обаче ще се намалят, кога ще стане това, дали сега от 300 милиона трябва да се отиде на 150 милиона, каквито предложения има, или трябва да се направи преходен период, 250 милиона, после на 100 милиона. Как ще се следи дали някой не нарушава правилата? Да, той би могъл да бъде Ферари, но би могъл да бъде Мерцедес, защото това са структури, където много трудно може да бъде проследен всеки един разход, тъй като ти спокойно можеш да развиваш някаква технология в съвсем различно звено. При Мерцедес, например, в Штутгарт или в Съединените щати, без изобщо да има някаква пряка връзка между Брикслърт и
някакво друго звено в Штутгарт, например. Тъй, че това са едни много сложни спорове, които продължават да се водят. Каква ще бъде перспективата за представяне на Формула 1? Трета група проблеми, които трябва да бъдат решени, които пряко също са свързани с участието на Ферари. Дали Формула 1 ще продължи да се предава единствено и само все повече и повече от платени телевизионни канали, където броя на зрителите е значително по-малък. Самата Италия, примерно от една средна гледаемост на Рай 5-6 милиона, сега са на 1 милион с сплатената Sky Italia, даже трудно достигат, нали, пак с видеоповторенията по някоя част от състезанията. Така че това са страшно много въпроси и Ферари винаги са вадили тази карта, че те стрелват от спорта тогава, когато нещата не тръгват съвсем в посоката, в която те желаят. Но според мен разговорите са много, много сложни, много дълги. Аз мисля, че в списанието много подробно описахме още при покупката от страна на Liberty на Формула 1 за начина, по който на стартовата решетка на Маркьоне му беше обяснено да забрави за една голяма част от парите. От тогава тръгнаха тези спорове. Но мисля, че тепърва всичко това ще се развива, ще се намира в крайна сметка точното решение за всеки един от отборите. И честно казвам, аз не мисля, че Ферари, особено сега при напускането на този свят от страна на Маркьоне, ще бъде в някаква позиция наистина да напусне спорта. По-скоро ще има сложни разговори, ще бъде много, много напрегнато в някакви моменти, но решения ще бъдат намерени. А иначе не вярвам да се върнат тестовете, нещо, което би било изгодно, примерно за Ферари, да прави всеки един от отборите си така, както беше в миналото. Това също отива по-назад в историята и ще има много, много различни нюанси, теми, по които ще се спори за отделни компоненти, за аеродинамиката на колите, дали да бъде упростена, дали да бъде по-сложна и така нататък и така нататък. Всеки гледа от своята камбанария, кое за него е най-добрия вариант. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.